Така хора, днес ще говорим за как да се успокоим така, как да успокоим така, с, с, с Господа, разбира се. На Господа ще се молите, на Исус Христос ще се молите, така ще се успокоите, разбира се, хора. И нещо друго има, хора. Спасете на добрия човек живота, този свят и нещо може да намериш на земята, дето се вика. Кошче може да намериш, те знам. Кошче някъде може да намериш. И, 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 и на земята може да намериш кошче, ако искаш. Свободен си така. И на лошите спаси живота, на добрите спаси. Така е. Който е лош, спаси го. Който е добър, спаси го. Да, който е добър, спаси го. Няма значение къде, дали е в Русалка, дали е в новия парк. Няма значение къде. Просто спасете на добрия човек живота. Дали е центъра, няма значение къде, просто спасете го. Не минавайте, спасете го, просто спасете го. Да, спасете го. Исус Христос каза, спасете го вече. Стига вече. Спасете на добрите хора. Спасете на лошите вече живота. Да. Стига вече. И хора, не прекалявате с това интернет, хора. Само 40 минути и това е. 40 минути и подключвате. Да, 40 минути и подключвате този интернет. Така. Не прекалявайте много. Така е. И аз така правя. 40 минути подключвам. Така е. 40 минути подключвам. Стига толкова 40 минути. Айде крайно вече да се прави тази държава. Какво е това? Какво е това? Ами, крайно вече да дойде добър президент, да дойде. Крайно вече. Няма значение дали Путин да дойде поне, да? Путин ще прави всичко тука. Всичко Путин ще прави тука. Да, Путин да дойде. Така може да има всичко. Дето се вика. Славни сте. Наистина славни сте. Правете тази държава. Стига вече. Ама на земята може да намериш нещо, дето се вика кошче. Стига вече. Кошче. Пак кошче. Да, кошче, например, може да намериш. Да. Стига вече. Вие имате всичко, обаче Господ ще ви накаже, разбере се, Господ ще ви накаже, разбере се, този свят. Стига вече. Какво е това? Да, стига. И хора, грижете за бедните хора. Грижете на този свят. Така, грижете на бедните хора на този свят. Грижете за тях. Стига вече. Грижете. Господ какво казва на вас? Стига вече, не минавайте така на заден план. Така е, на заден план не минавайте. Дайте нещо, 30 лева дайте.
И така ще намериш коще, например, не знам какво. Да. От мене толкова, до нови срещи. До другия път. Хайде.